Здравейте, газарчета! Аз съм Газарче 91 и днес ще играем Minecraft в моят сървър. Аз съм сам сега. Тук е Слави, но сега му зарежда телефона на скайпа и не може да говори, но нищо. Сега ще сме сами, без никакви хора и сега ще ви разведе из нашите бази. Сега ще ви покажем. Спокойно. Сега. Добре, далка ниво от пати. Ще пиша IP-то в описанието, който иска да влезе да играе. Нищо. Нищо. Пишете в коментарите, ако искате да направя Survival на 1.9, само аз синглплеер. Не знам. Слайк, какво съм правил? Да. Така, ще може да ви развеждам ето там от спаунера. Това е на пигани слой. Така. Значи, там е спаунера. Това е моето мощче. Минаваме от тук, така. И стигаме до тук. Още не съм го направил. Още не е готово. Тук това го направих аз. Слави. В такъв случай. Тук надолу не спаунера. Сега ще ви покажа. Нападят си. Тук играем много хора, знаете, защото това не ги познам тези хора. Аз съм от сървъра си. Деца не видим пайка. Аз ще го покажа. Съм от сървърче. Пайчела. Някакво време цели стрик. Не знам що. Тук е много добре веднъж. Значи ето го. Тук слагаме нещата. Така. И така. Сега да отидем до моя дом. Така, там ви го показах. Сега тук. Това е моята картинка. Така. Ето това знаме, сега го измисля. Не знам защо. Не знам него, но той ми даде и на мен и аз го използвам. Тук си нещата не са чак толкова добри. Ето. Тук са за рудите. Тук са жълти. Това ми е за камък и стили неща. Тук сме сапинг. Добре се да сложа на акацията сапинг. Тук имам всички видове сапинги. Тук са ми дървата, още съм ги направил всички. Тук ми е храната. Тук ми е са нещата за мобове такива. Тук ми е незавършен енчантинг. Калвото дърво. Тук това ми е нещо като печки, тук да правя неща. Тук ще трябва нова къща в други епизод, може да ви покажа. Там е къща на един мой приятел и това е на един мой приятел, дето не го познавате. Това е на Слави къща, т.е. може дори повече от мен, това е на Теди. Това ми е парцелника по-скоро, аз ще се правя зад на Слави къщата по-хубава. Това е парцелника ми. Тук къща на Теди, той още не е завършил. Това е езерото на Слави, както казах. Това е къща на Слави. Така. Това тук е някакво водно колело, даже и той се разслави стояно. Това е за редстоун нещо. За вилджери. Да. Чувате ги отгоре. Има 9 вилджер. Малко вилджерче. Това сладко. Ще го видите. Не мога. Не мога да пробия. Ето виждате къщата му. Доста голяма, обширна. Това е някакво за много яко. Ето го и Слави. Самия Слави. Той сте видя фарма. Ето му пие тук. Няма спите. Колко джампустве. Ето много виджерчета. Така. Друго може да покажа. Нямам друго, аз съм ерих там спаунър на зомбита. И сега не знам какво правим в този епизод, аз мислех този епизод да
да показвам какво имаме, само това и ние играем. Сега ще ви кажа, първият ни сервайвал беше в... Тя ще кажа. Мисля, че е нещо като полянка и да, такова нещо и пустиня до нея. Втори ни беше в саваната и сега това е третия ни. Вече няма да го снимаме. Защото наистина нещо се провалиха, всички искаха да се местят така. И... Газарче, не знам, може да е това за този епизод, защото този епизод мислех да е за информация, да знаете, че през седмицата, това е информация, да ви кажа, че през седмицата може да не качвам толкова много клипове, защото съм много зает с домашни и извинете за това, но ще гледам през почивните дни и тези дни, които съм свободен да правя повече клипове така по 3-4, да ви пускам по един клип на ден или два. Ще видя. Няма да мога всеки ден. По-скоро всеки ден ще качвам. От съботите и неделята, петък, може да трябва да сядам. Ще видя. Ще качвам и това ще е. По-скоро аз като качвам клиповете ще ви казвам кой ден сме, за да знаете вие, не да ви лъжа. Кажете вие на какви поречки искате да снимате, защото аз не знам. На вас може да ви хареса тези. Кажете на кои игри искате да снимате. Да снимам. Няма проблеми. И мисля това за този клип. Само да убия тези клипери, защото са много изкушаващи. Втори са малко. По-добре. Така. И газарчета. И газарки. Благодаря, че гледате този клип. Чакайте. Не. Благодаря, че гледах този клип. Аз бях газарчето. Тук с мен беше Слави, който може да говори сега, защото му зарежда скайпа. И за сега, хора, газарчета. Извинете, ако се бъркам. И сега, газарчета. Днес сме събота. Вчера направих 4 клипа петък, днес сме събота и сега газарчета. Благодаря, че ме гледах всички. Благодаря, че ме гледахте пак. Ето го сами отзад. И чао от мен.